Здравейте! Вие сте с адвокатска кантора Кавазова и днес ще говорим за влезлият в сила Закон за цифровите пазари, една важна част от законодателството на Европейския съюз. Законът има за цел да създаде по-безопасно цифрово пространство, в което основните права на потребителите ще бъдат защитени по възможно най-добрият начин. Улеснява се докладването на съобщения, изображения и коментари, които нарушават правилата като реч на омразата, тормоз, публикации, които насочват към самоубийство или самонараняване, дезинформация или измама. Относно интернет компаниите, те трябва да бъдат по-прозрачни по отношение на начина, по който моделират своите платформи. Ако дадена публикация бъде премахната, компанията трябва да каже на потребителя защо точно е била премахната. Законодателството засяга и големи интернет магазини, които следва да гарантират, че в платформите им не се продават незаконни фалшиви продукти и да улеснят докладването на тези продукти. Вие бяхте с адвокатска кантора Кавазова.